че изкушенията са страшно много. Изкушенията са на всеки ъгъл и ако нямаш психиката, наистина можеш да тръгнеш в много лоша посока. Изключително лесно е и фокуса на младите не трябва да пада върху това, те да употребяват наркотици или да играят хазарт и да знаят, че спорта, музиката, изкуствата са една добра алтернатива те да си запълват времето по един много по-полезен начин, който да е основен за тях и за тяхното развитие. Ние сме пример не за един, за двама, ние сме пример за хиляди души в цялата страна. The Voice Cast с Мари Никол. Здравейте и добре дошли в най-новия епизод на The Voice Cast. Този епизод ще бъде малко по-различен от останалите, защото с моите гости ще дискутираме една доста сериозна тема, а именно за влиянието и борбата с зависимостите, било то наркотични или хазартни. Те са посланици на инициативата Не сте сами, зад която стои Агенция Митници и НАП. Ако ви е интересно, останете с нас до края. В следващите минути ще си поговорим с Торино и Пашата. Казвам добре дошли на Торино и Пашата, които всъщност са посланици на кампанията, зад която стоят Агенция Митници и НАП. Не сте сами. Здравейте, момчета! Здравей, Мари! Как сте, ми кажете първо? Здравейте, чудесно! Чувстваме се добре, особено когато сме на гости при теб. Благодарим за поканата. Благодаря ви и аз. Днес сте тук, за да си поговорим за една така доста сериозна тема. И всъщност за това какво представляват наркотиците, всякаквите видове опиати и какво предизвикват у хората, които ги употребяват. Първо искам да ви попитам, вие имали ли сте така досег до наркотици, предлагали ли са ви, имали ли сте възможност дали в училище или на някакви други места да си вземете наркотици и съответно някога употребявали ли сте? Ами аз ще направя леко въведение като за начало. Торино и Пашата, заедно с Иван Тишев и Димитър Марянов, заставаме с две ръце зад кампанията Не сте сами на Агенция Митници и Националната агенция по приходи. Кампанията цели да запознае децата с вредите от наркотиците и хазарта, разбира се. И Торино и Пашата, ролята на Торино и Пашата, на Иван Тишев и на Димитър Марянов в този момент е да дадем една добра алтернатива за социализация на тези деца. Кампанията е на ръководителя на отдел борба с наркотрафика, господин Стефан Бакалов, изключителен човек с голямо сърце, който над 20 години, 22, 3, 4 години стои начело на тази кампания и кауза. И ние подкрепяме и заставаме твърдо зад нея и ще я подкрепяме до край. А колкото до въпроса дали сме имали досег и всичките неща, които ти избори като въпроси, щом сме тук и общо взето сме посланници на тази кампания, би трябвало да е ясно, че сме доста осъзнати и сме минали през доста неща в нашия живот. Съответно, щом заставаме за тази кауза, искаме да предпазим младежите от това да употребяват наркотици, да играят хазарт. Значи, определено сме минали покрай този път. Ставали сме свидетели на много грозни неща. Да, аз именно за това ви питам, тъй като сякаш до аудиторията достига повече, когато хората от среща, които стоят и говорят, не махат с пръсти, просто казват не пушете, не пиете, не играйте хазарт. Дадат от себе си нещо лично, като някаква ситуация, дали било то в обкръжението или не. Аз, например, цялата тема я взимам така доста при сърце, тъй като в семейството си лично имам един огромен пример, който имаме всички и ще ни бъде за цял живот. Моя братовчет беше зависим от хероин до края на живота си, буквално, тъй като преди няколко години на възраст от 35 години
почина именно от неговата зависимост. Затова исках да ви попитам какъв е бил вашия досег до това. Имате ли някакви такива примери, които са ви преобърнали живота и са ви дали нов начин да погледнете? Не просто като нещо, с което ще разтоварите, ще ви е по-весело и така нататък, защото всичко е в крайна сметка до един миг. Ами за наш огромен късмет, съжалявам за случилото се, между другото. Това е доста тежко да го преживееш и да си свидетел на подобна ситуация и то в семейството ти. За наше щастие ние нямаме такъв... толкова буквален, толкова, пример. Толкова тежък случай, който да е в нашите семейства. Но по пътя в израстването ми, аз съм вече на 30 години и съм минал през наистина доста компании. И смея да твърдя, че обкръжението е едно от най-важните неща. А също така възпитанието в семейството, те са взаимно свързани. Колкото и да възпитаваш детето си и да му даваш пример, то идва един момент, в който излиза навън. И там вече изкушенията са страшно много. Изкушенията са на всеки ъгъл и ако нямаш психиката, наистина можеш да тръгнеш в много лоша посока. Нали, говорим в абсолютно всякакви аспекти, защото в крайна сметка за мен алкохолът също е един много сериозен наркотик. И дори говорим, нали, за цигари и за абсолютно всякакви такива неща, които можеш да си ги намериш в магазините. По моето време, между другото, искам да кажа, че това да си купиш цигари от магазин, да си непълнолетен, беше почти невъзможно. И аз в живота на младите хора като нас изиграват основна роля. Ние сме пример не за един, за двама, ние сме пример за хиляди души в цялата страна. И ако ние не дадем един добър пример на тези деца, как е редно те да постъпват, когато се сблъскат с билото наркотици или хазарт. Знаете, хазарт също е много лесно достъпен в днешно време. Инсталираш едно приложение на телефона и играеш докато не ти свършат парите. То също е, и след това. То също е болест. Да, и след това. Така че изключително лесно е и фокуса на младите не трябва да пада върху това, те да употребяват наркотици или да играят хазарт и да знаят, че спорта, музиката, изкуствата са една добра алтернатива те да си запълват времето по един много по-полезен начин, който да е основен за тях и за тяхното развитие. Хубаво е, че има такива инициативи и кампании, още повече е хубаво, когато хората, известните, които са в момента на дневен ред, застават за тях, за да може наистина това да достигне до по-голяма аудитория. Според вас, има ли, възможно ли е да излекуваш една такава зависимост? Знаеш ли какъв е проблема? Че докато ние правим усилия да се преборим с хората, които са зависими, би било то от наркотици или хазарт, други наши колеги, популярни лица, правят точно обратното. Апелират към използването на наркотични вещества, опояващи, към хазарта. Вече имаме немалко примери на изключително големи имена, които рекламират хазарт. То вече стана модерно. Нали, казвам го в кавички, защото то е нелеп хора с толкова високо влияние и положение в обществото да рекламират хазартни компании и да апелират за залагане. И докато ние водим една битка с това хората да не го правят, наши колеги и хора от популярния обсек на България правят точно обратното. А чия мислите, че е вината за това? Вижте, кампанията има над 20 години. Мари, ти чувала ли си за нея? Не съм. Абсолютно. Не. Виждаш ли къде? А за хазартните компании всички ги гледаме. По, да, факт, навсякъде. По родните телевизии. Е, това е големия проблем. И знаеш ли каква е причината? Да достигат все повече от популярните лица да се включват в кампаниите за рекламните кампании на хазартните компании. Каква да е? Материална? Материална изгода. Mm-hmm. Абсолютно. Лична материална изгода. Ние също сме имали предложения от различни хазартни компании. Парите не са всичко.
идва един момент, в който наистина разбираш, че семейството, духовното, тези неща те правят истински щастлив. И на твой въпрос, дали има шанс хората, които са тръгнали по лошия път, да бъдат променени, посоката им да бъде променена, да, има. И точно тук е нашата роля. И колкото повече хора ние привлечем, толкова по-голям става шанса за успех. Реално, ние сме оказвали на други места. За нас би било успех, ако спечелим двама, трима, четирима хора и успеем да ги накараме те да си променят мисленето, те да си променят живота, всичко ще им стане по-добро. Вие много добре възпявате, да не кажа, цялата ситуация в държавата ни в момента, на някакъв етап, в песента си на мода. Както казваш ти, вие докато се борите с това, други ваши колеги от шоу-бизнеса буквално противодействат на всички усилия. Така, от последните събития знаем всички, шеф Токев, Диона, Белослава, съвсем наскоро дори прокурора на Несебър също беше така хванат зад вулана с промили алкохол. И тези хора излизат и искат да бъдат оправдани. И те казват, и ние сме хора, и на нас ни се случва, нали, да се отпуснем в някакъв момент и да сгрешим. Какво бихте казали вие? Аз бих казал да се отпуснат в планината. Аз бих казал да се отпуснат на морето, под слънцето. Има толкова много места, живеем в толкова красива държава. Може да отидеш и да събереш енергия по много по-различни начини от това просто. То е някакъв парадокс, защото с едното ти събираш енергия, събираш сили и стимул, пречистваш се, а с другото правиш точно обратното. Аз всъщност се залъгваш, че ти става нещо хубаво. Разбираш, че един човек е загубен тогава, когато той търси утеха, разпускане, както казваш ти, точно в алкохола, наркотиците или хазарта. Тогава човек е загубен тотално. Добре, новата мода с балоните, ето вие като хора, които имате непрекъснато участие по нощни клубове, каква е ситуацията там? Защо в крайна сметка не ги забраниха тези балони? Предполагам, вие виждате множество хора, които са там, забавляват се и дишат балони. В интерес на истината, тъй като знаеш, че ни обикараме страшно много по клубовете, забелязваме, че това нещо почти го няма вече. Може би тежките случаи, които имаше с статиите, новините, които се появиха по телевизиите, повлияха и накараха собствениците на клубове да се стреснат, съответно и самите потребители на това нещо. Защото в крайна сметка от обиколките, които правим, все по-често срещаме клубове, които са твърдо против райски гасли, както се нарича там. А вече за самото приложение на това нещо, това е наистина... Лична материална облага. Това е за пари. Безумие. Какво ли не правят хората? Лошо така и с популярните лица, които рекламират хазарт. Така и с хората, които продават балони. Всичко е свързано с лична облага. Аз имам няколко приятеля, които съм ги виждал много, много зарибени на това нещо с това райски газ. Нали, не са толкова близки приятели, с които, нали, да се чувам всеки ден, но примерно се виждаме след 6 месеца. Лично двама, сега не искам да ги цитирам, но и двамата ги познаваме, и двамата толкова против, ама такива, мисъл, протестанти на балоните, как са им изтръпвали крайниците, как 2-3 месеца не може ли да си опъват краката, ръцете и всякакви други такива много грозни неща, които просто направо ме побиват тръпки само като ги чуя. Измежду всичко, което ти каза и примерите, които даде за популярни лица и за положението в държавата, искам да ти кажа, че на тази кауза и кампания специално голяма гласност дават директора на агенция Митници, господин Георги Димов, и изпълнителният директор на Национална агенция по приходите, господин Румен Спецов. Има много стойностни хора, които имат голямо влияние
и благодарение на тях и на господин Стефан Бакалов, началник отдел борба с наркотрафика, кампанията придобива все по-голяма популярност. И идеята тук е господин Димов, господин Спецов, господин Бакалов, Торино и Пашата, Иван Тишев, Димитър Манев. Ние като се обединим, като привлечем още хора от нашите среди, популярни хора с влияние, ние ще постигнем успех. И ние вярваме в това нещо. И точно заради това ще направим всичко възможно. А случвало ли се по време на ваше участие да се случват някакви инциденти? Точно така, породени от употребата на... Ами, ние няма как да знаем дали компанията, едната компания, която, примерно, има конфликт с другата компания, конфликт е породен от употребата на опояващи вещества или нещо подобно, но ставали сме свидетели и... Ставали сме свидетели на побоища, нали? На такива припаднали тежки случаи. На агресия, която... Да, или само алкохол, или алкохол може да породи, или различния тип опояващо вещество. Определено нашата аудитория си е много по-различна от тази, която употребява наркотиците. Те, нашите текстове не потикват към употребата на наркотици, не потикват към агресия. Точно обратното, потикват към забавление, но в рамките на нормалното, към приятни танци, положителни емоции. Ние искаме да оставим положителни емоции в хората. А в вашите социални мрежи доколко така давате гласност на това? И ето, например, като излезе някаква ситуация, каквато имаше скоро в медиите, даже мисля, че и до телевизиите стигна, за семейството, което стои в Созопол на една пейка, майката и бащата с балони, отстрани до тях детето. Позволявате ли си да коментирате такива... Виж, ние първо не гледаме телевизия и не следим такива... Аз специално за случая обаче... Знаеш ли? Да, знам за този случай. Това е изключително грозно. Аз като родител, аз имам бебе на 4 месеца, ти знаеш много добре. Момче, момиче, майка и баща. По-млади от нас. Драстично. Количката с бебето. Да. Количката и бебето вътре в количката и те дърпат болни с райски газ. И отстрани е всъщност пълнителя. И отстрани е пълнителя. Вижте, тия хора, те не са пример за обществото. Те са пример за една деградация. И смело и отговорно го казвам пред вас. Това не е пример. Това е нещо, което е много страшно. И това е една вълна, която трябва да бъде спряна. И ние ще направим всичко възможно да я спрем. Това е абсурдно. Ти няма как, дори детето да е на месец, два, три, четири, то разбира. То разбира. Като порасне, ти го възпитаваш по този начин. То да, сега може да не му направи толкова голямо впечатление самия балон с райски газ, но не си мислете, че децата и бебетата не разбират всичко, което се случва около нас. Те са много сензитивни, те усещат. И какъв пример дават тия родители на това дете? Още един по-фрапиращ случай тук ще ви кажа, който е буквално от последните 2-3 дни. Пак семейство поръчало си онлайн кутия бисквити с канабис, които кутии се продават свободно в интернет и всеки може да ги намери за 58 лева. Това им е цената. Въпросното семейство си купува кутия с бисквити, само че в един момент имат деца, виждат лакомства и всъщност децата изяждат изцяло количеството налично на бисквити в кутията и се стига до там, че те са по болници, спешни кабинети и така нататък. И имам чувството, че просто хората не осъзнават колко е страшно и сериозно това, защото ти в един момент заради едното импулсивно желание да направиш нещо, може да останеш без най-милото си. Виж, Мари, аз ще ти кажа нещо, тъй като в момента влизам в много по-дълбоки мисли, но аз съм фаундър на едно приложение, което не е лаунчнато все още. То се занимава с това да спасим децата от скрин тайма, който имат. Децата от една до 3 годишна възраст имат
страшен скрин тайм. И това нещо води до невероятни увреждания. Но като казвам невероятни, смисъл много, много кофти неща, които после са необратими. Започвам да мисля, че освен това, че ние трябва да пазим децата, ние трябва наистина и да се насочим към родителите. Той е млад родител, за мен е един от най-отговорните хора, които познавам, но той е дефицит. Така искам да го кажа, че трябва да се насочим не само да обясняваме на децата това не е хубаво, това не е правилно. Трябва да се създаде една общност, било то семинари, които да обикарат mm-hmm. и да образоват родителите как да възпитават децата си. Какви опасности има от скрин тайма, от това телефона да стои на детето на масата докато вечерят. Какво му повлиява това, то един час да гледа някакво там супер цветно детско и така нататък. Също така, те са хиляди неща. Родителите са адски безотговорни. Те не могат да гледат себе си, камо ли да гледат, камо ли да възпитават. Те самите са пропуснали, но... И това, което казваш ти, е абсолютният пример на това, което да, казва папка. Тоест, тази кампания не сте сами, тя не е само за децата. Тя е и за родителите. Тя е за всички. Трябва да има много, много такива кампании. Не само насочени към това да не употребяват наркотици. Трябва да има кампания как да възпитаваме децата си. Как да ги отгледаме. Масово хората не знаят елементарни неща. Ето, понеже той ми споделя, нали, той е по-малък от мен, но в крайна сметка, ето идва момент, в който той ме учи на някакви неща в живота, които аз съм подготвен, когато имам едно дете. Но вие знаете ли за какво стана въпрос? Аз като го слушам да гледаш едно дете до четвърти месец, то си е магистър. Така е, да. Хората си мислят, че е много лесно, те за това и толкова безотговорно правят деца и след това тези деца стават... Един продукт на всичко това, за което си говорим аз, за това от самото начало ви попитах вашата връзка с вашите родители каква е била, споделяли ли сте, защото това детето да е затворено към родителите и да няма тази комуникация, доверие, Мари, това да споделиш? Мари, ние сме живяли по съвсем друго време. Ти също си живяла по съвсем друго време. Ти си една сигурно от последните щастливи девойки, които е възпитана, може би от истински големи и зрели хора. Както аз, майка ми е 74-ти набор, баща ми беше 70-ти набор. Това са хора, които са живяли по коренно различно време. Там изкушенията са били нищо общо с това, което съществува в момента. Възпитанието, тяхното възпитание на нашите родители е било по съвсем друго време. Така че нещата не вървят на добре. И заради това трябва да се говорят, да се говори за тези неща, да се създават наистина общности, кампании, не просто БГ мама. Трябва да има много такива като БГ мама и които да са контролирани и наистина създадени от истински професионалисти. Апелирам родителите, четете, образовайте се. Това да четеш, това ти променя деня, променя ти седмицата, променя ти мирогледа, променя ти абсолютно всичко. Прочети 20 страници тая сутрин, ти ще станеш наистина и денят ти ще мине по коренно различен начин. А относно това въпрос, ние сме споделяли с нашите родители, когато сме имали предложения, било то за марихуана или друг синтетичен продукт или упояващо вещество, или когато сме попадали точно на игрални зали. То на всеки подрастващ младеж му се е случвало около него да има хора, които изглеждат по много модерен начин, когато употребяват различно упояващи вещества или когато играят хазарт. Аз лично съм се прибирал вкъщи, коментирам го с моите родители и те ми дават реални примери за вредите от употребата на наркотични и упояващи вещества или от употребата на честата игра на хазарт. В моя живот, както съм сигурен в живота на Павката, родителите са изиграли основна роля в това ние да не тръгнем по грешен път. И сега аз като родител ще предам това нещо на моето дете. Както и Павката, със сигурност ще го направи. Да, трябва да има да създадат, може би, родителите едно доверие към децата си. И ключ
комуникацията. Всичко е. Ключа към всяко едно нещо, било то бизнес, било то семейство, всичкото е комуникация. Щом двете страни се чувстват удобно и комфортно те да споделят със себе си, т.е. детето да споделя с родителя си, това означава, че ще е много по-безопасно абсолютно всяко действие на детето, тъй като родителя може да даде адекватен съвет на детето си. Ако детето се притеснява да сподели, че примерно един от компанията е решил да пуши марихуана или един от компанията е дилър. Съответно, то стои в тази компания. Да, но то има опасение, извинявай, че те прекъсвам, че като се прибере и каже това на съответно на родителите си, те ще му кажат, край, забраняваме ти, повече няма да се виждаш с този човек. Точно тук говорим за правилната комуникация. Mm-hmm. Родителя, нали, той може да забранява, нали, все пак е родител, но не смятам, че този крайен метод е правилният. Тоест, трябва да седнеш и да обясниш защо не е окей ти да си там, какво може да се случи, какви биха били последствията. Не, че при нас нещата вече не са били крайни и подплатени с шамари, но това вече днешните родители, модерните родители имат друга методика на възпитание на децата си. Да. Ролята на родителя е да наставлява. Да накара детето да осъзнае наистина проблема. Само да стигне до... Вече ако види, че няма осъзнаване, може да си по-строг родител. Примерно вече тогава да забраниш. Не казвам да биеш детето си или да го шамариш. Не съм фен на агресията. Мен баща ми не ми е посягал никога. Бог да го прости. Майка ме е наказвала с лице към стената, с дигнати ръце, с часове. Но никога не се ме шамарили така, както виждам в момента. То детето щъка наляво надясно ми, нормално, то е дете, нали, в смисъл, в крайна сметка, не е саксия да стои на масата. И в един момент майката крещи, вика по средата там на заведението, като го початка по зад... Знаеш за какво става? Просто виждали сме го всички, сигурен съм. Това не е окей, това не е правилно. Най-малкото, ако ще правиш нещо, го прави в къщи, нали, скарай му се. Но никога агресия. Агресията не е агресия. Ключът. Не е пътя към детето. Аз искам теб да те попитам. Предполагам си се замисля още повече предвид всички опасности и страхове. Като баща, какъв би бил твой подход, макар и все още е рано да се говори за това, относно темата с точно с тютюнопушенето, с алкохола, с наркотиците. Има родители, които разсъждават по този начин. Докато е малко, ще му дам да си дръпне един път от цигарата, ще му дам един път да си глътне от бирата или от ракията и да види, че не е хубаво. Всъщност, не отключват ли по този начин още по-голямото любопитство за впоследствие? Не съм разсъждавал над темата и над въпроса, който ми задаваш, но със сигурност предвид развитието на моето дете, по начина по който то се развива, бих преценил как да постъпя в различните в различния тип ситуация. Не знам дали бих, тъй като аз не съм пушач, няма как да запаля цигара и да му дам то да си дръпне от цигарата. Жена ми не е пушач. То няма да има примера от рано. Какво е да си запалиш цигара, да ти е навик и да пушиш. Няма да има примера какво е всяка вечер да си счаш алкохол, тъй като ние пием алкохол изключително рядко. Няма да има примера какво е да употребяваш опояващи вещества, защото ние самите не го правим. И няма да има примера какво е да играеш хазарт, защото ние самите не го правим. Ние сме борци срещу това нещо. При мен не са процедирали така. Не са ми давали да си опъна от цигарата. Аз затова може би никой не съм имал афинитет към това нещо. Не знам, хубав ти е въпрос. Ние в предния подкаст
си говорихме малко повече за това как сте израснали детството ви, но ето вижте, вие сте успели да се съхраните, да нямате досег до тези неща. Как успявахте да си уплътнявате ежедневието с музика, с изкуство, с какво? Пътя на Торино и Пашата е изключително дълъг. И той започва още лично за мен в подрастващите ми години, точно когато започвам вече да ставам съзнателен човек, говоря 14-15 годишен, аз свиря на акордеон и на пиано от 7 годишна възраст. Павката е изключителен текстописец, като почнем. Той може да няма музикално образование, но той е доста по-голям музикант от многото музиканти на нашата сцена и ние сме се съсредоточили върху това да се развиваме като хора. Тази кампания, всъщност не сте сами, има ли към кого всъщност хората могат да се обърнат там? Има ли някакъв телефон, на който да се обаждат или пък някакви срещи, събития, психолози, хора, с които могат да се занимават с тях, наистина да им помогнат? Ние стартирахме с събитие в Димитровград. Да. Беше през 11 юни. Интересна истината е, че те прекъсвам. Да. Ние много преди тази кампания да станем посланици, ние сме били много... много често на мотивационни срещи с млади хора, на които сме говорили точно на тези теми. Психолозите сме били ние. Психолозите сме ние, т.е. ако някой има и наистина усеща, че има такъв проблем, ние сме на среща. Винаги могат да звъннат телефона ние навсякъде, винаги могат да потърсят Торино и Пашата и да се обърнат към нас. 11 юни, началото на кампанията, голямото начало на кампанията, град Димитровград. Демонстрация на отдел борба с наркотрафика и Стефан Бакалов с кучета. Залавяне на наркотрафиканти. Присъствие отново господин Димов, директор на агенция Митници, господин Спецов, изпълнителен директор на Националната агенция по приходите. Концерт на Торино и Пашата, един добър пример. Комуникация, говорихме, ние имахме мотивационна среща с децата. Господин Бакалов реално показа презентация, вредите от наркотичните вещества. Също така нагледно ги показа. Нагледно, физически ги показа. Показа видеа от хора, които употребяват преди и след. Как изглежда? Има регистър на хазартно уязвимите лица, в които хора, които усещат, че са зависими от хазарта, могат да се регистрират. Да, и мисля, че получават забрана 3 месеца. Да. Мисля, че в която те не могат да посещават хазартни зали и не могат да играят. Там те не ги могат да играят онлайн. Или това от името е на някой друг. Но себеосъзнаването е най-важното. Точно. Затова ако осъзнаеш, че ти имаш проблем, ако Торино и Пашата и кампанията не сте сами, ти помогнат да осъзнаеш, че имаш проблем, направи нещо. Ние ще ти предложим варианти. Ето, има вариант. Алтернатива. Спорт, музика, изкуство. България ражда изключителни спортисти. Изключителни успехи имаме. Штангите, в бокса, в каратето, в борбата. Торино и Пашата пък са пример, че две момчета от малък град, които имат амбиция и желание за успехи, мечти и цели, могат да успеят. Ние нямаме продуценти зад гърба си. Ние сме двамата и двамата сме си направили всичко с помощта на хиляди други хора. Но двигателя е Торино и Пашата. Имаме хиляди примери, бе, хора. Знаеш ли, мисля да споделя моята рецепта за успех. И тя е следната. В момента, в който се чувстваш зависим от нещо, употребяваш ли каквото и да било, тегаво ти е, не знаеш на къде да тръгнеш, създайте си някакъв вътрешен ваш закон. Независимо, съответно, нали, трябва да сте духовни, независимо дали сте християни, мюсюлмани, независимо кой ви е Бога. Просто създайте си ваш вътрешен закон и си кажете, абе, ако сложа край на това нещо и отутре аз поема в друга, по-чиста посока, живота ми ще тръгне в положителна така. Съответно,
изчакайте 6 месеца и ако не тръгне наистина в положителна посока, знаете къде да ни намерите, елате, ще си поговорим още. Опровергайте. Опровергайте. Значи, и след като тръгне в положителна посока, обаче тук е следващия момент. Те изкушенията не спират. Те са на всеки ъгъл. В момента, в който дяволът дойде някъде по пътя и ти каже, абе, тук не искаш ли да се успокоиш, не искаш ли да удариш една чаша уиски, не искаш ли да изпушиш една цигара. Просто трябва да ти светнат лампите, да си спомнеш закона и да разбереш, че... Ти си успял без тия неща, извиняваш се прекъсно. Ако го направиш, дори веднъж ще се върнеш обратно там, откъде си тръгна. Принципа, за който Павката говори, е важен. И себе възпитанието. Да, това да, ти да, себе възпитание. Ти да кажеш, аз съм осъзнат човек, успял съм без тези неща, живота ми тръгна в положителна посока без тези неща, защо сега аз да се обръщам пак към тях? Ти не ми трябват. Да, трябва да знаеш, че ако направиш лека грешка, живота ще те накаже и ще те върне имаме там, където си бил. Хиляди примери имаме ние като популярни лица за изкушенията по пътя. Имаме възможност за тях. Да, но да стигнеш до това, до тази настройка, до това себеосъзнаване е много трудно. Ама нали работи? Работи. Работи, пробен, но, начин. Но в днешно трябва... време хората са супер нетърпеливи. Те искат всичко сега на момента. Така е. И нямат дисциплината, нямат търпението, нямат волята да направят каквато и да е промяна. Най-елементарното с някой, който не харесва тялото си. Например, иска да свали няколко килограма или там нещо да оформи по себе си. Те не отиват в залата, защото един месец или два месеца или три месеца им се струват много. Много. Те искат резултат сега на момента. Ако може, ще отиде операция, да измучи мазнините, нещо да направи, или пък тези инсулинови инжекции, които станаха много популярни също покрай така, ами виж, известни личности. Ключа към това да бъдеш търпелив е развитието. Развитието на двете полукълба на мозъка. А развитието става чрез четене на книги, чрез спорт, чрез музика или нещо, което те кара да бъдеш по-добра версия на себе си. Павката, апела, който той отправи към всички хора да четат книги, е абсолютно верен. Ние също сме били нетърпеливи с него. Ние също сме искали успеха тук и сега. Веднага, даже ако може за вчера. Но няма как. То, ако дори ако предположим, че успеха ти се случи веднага, той най-вероятно ще е много кратък. А доколкото ако ти изградиш нещо на една много стабилна основа, то ще продължи, ще продължи и ти ще продължиш да се развиваш и да ставаш по-добър в това, което правиш. Другото е неосъзнато. И като да говори за успеха, разликата в това да го получиш сега на момента, целия, наведнъж, без усилия, и разликата в това, нали, да извървиш пътя си и да градиш основите стъпка по стъпка, разликата е там. Може би е като наркотика и зависимостта, когато получиш, нали, всичко нещо наведнъж, ти вече го имаш и притъпяваш абсолютно всички рецептори, да, и в един момент това, ти имаш всичко и си просто ден за ден. Просто, да, ти спираш. Интересно. Удоволствието да градиш, вътрешното удовлетворение да създаваш и да ти дава живота малко по малко по малко. Ми, какво по-хубаво това нещо? Не бързайте, За никъде. В смисъл, ако го получиш наведнъж, гаранция, че после следват други неща. Следват не хубави неща, наистина. И това не значи да спрете да работите и да се борите за това, което искате. Напротив, правете го всеки ден, всяка минута. Но... Степ бай степ. Точно така. Наслаждавайте се, защото това е живот. Реално ние сме тук да създаваме деца, да градим себе си и тях. Така че процесът е много, много сладък. Просто се научете да се наслаждавате, не дейте да бързате, защото когато имаш всичко, става много безинтересно. Ами ето, можете да започнете вашата промяна
Ох, като казвам промяна, тази дума я опоручиха. Тя е страхотно нещо, промяната. И... Можете да започнете вашата промяна още от този петък, на 19 юли в Бургас. Точно. Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Едно страхотно събитие за млади хора, където можете да видите Торино и Пашата на живо. Извинявай, че те прекъсвам. Началото беше поставено на 11 юни в град Димитровград. Следващия концерт, който е фокусиран изцяло върху кампанията Не сте сами, е на 16 август в град Несебър. Добре, ами нещо така, едно послание като за финал към всички, които гледат. Създайте си вътрешна дисциплина. Това е. Създайте вътрешна дисциплина. Посланието към родителите. Възпитавайте децата си. Ако не сте способни да ги възпитавате, допитайте се до хора, които могат да ви дадат съвет как да ги възпитате. Към децата поддържавайте ни. Хазарта не е спорт. Наркотиците не са нещо, което е модерно, което ще ви направи по-готини. Знайте, не сте сами. Супер, благодаря ви много. Аз искам да допълня да се ограждате от позитивни хора, да посещавате възможно най-много културни мероприятия и неща, които просто успяват да ви извисят и да ви донесат този допамин и тази наслада, от която имате нужда в ежедневието си. Ходете на театър, много е яко. Mm-hmm. Не сте сами. Благодарим всъщност и на Агенция Митници, на НАП за тази страхотна кампания и за това, че имахме възможността днес да си поговорим с вас като техни посланици. Следвайте ги в социалните мрежи, за да разберете малко повече и за събитията, които предстоят от тяхна страна. И отново да кажа, за едно супер позитивно и готино лятно преживяване на морето, още повече 19 и 21 юли. Благодарим за гледането. Благодарим ви. Благодарим. The Voice Cast с Мари Никол.